Здравейте YouTube, аз съм Danger Sweet, с мен са Dark Monkey и Blackboy BG и снимаме в моята сервер. Ще направим нещо като пародия на Бързи яростни и започваме. Ето това съм аз. Ето го и Доминик Торето с изпочупена кола. Не ви излиза, защото тя е с скин, обаче изпочупена до кости. И сега ще взема на Blackboy да видя дали мога да дойде да ни закара, да ме закара до едно место. Blackboy! Да. Можеш ли да ме закараш до сервиза, взем камиончето, за мога да дръпне колата да ходим да я оправим? Горе-долу далеч съм, айде. Ами, хайде, ела, нали? Аз чакам тук при колата. Добре. Скоростната кутия е прецакана, нали? Да, аре, тук съм. Ого, май гуднес. Ето го и Blackboy, това е неговата кола. Значи, много доста е луд. Тръгвай. О, май гуднес. Е, сега първа неща. Глава! Откачане, както виждате, тази неговата настройка направо троши. Той си е такъв, той си е преврат. Бери си го тока. Кой се прави? Педа се го тока. Спри тука! Накъде? Добре. Тук е нашия сервис. Ето го и нашето камионче. Аз пак ще съм в колата, защото няма къде да се кача на друго място. Седа в колата. Някой се опитва да го открадне, но му е било лесно. Ето така. Да тръгваме. Аз чакам там да знаеш. Така гледате това камионче, нали? Уж бавничко, наточено от външен вид, но... И той е пипнато. Гледайте какво става. Нитро! Нитро! Ооо! Божки мой. Този камион право тепа. Така, сега взем... Опа! Само да го попреда, че... Чакам по с ново дърво. Да. Добре, готов си да те закача? Да? Дано. Чакайте, че от тази камера не виждате какво става. Закачама. Толкова яко го закачи. Не те ли закачих? Не. Закачама. Е, добре, не може. Контрол. Бе от тук, човек. Дай да се закачи сам, че... Оф, мисля, че не мога да го закача, обаче не е вярно. Да, въобще. Вижте сега. Е, така се прави. Че дадох назад. Не, как го закачи? Как е така? Вярно е, съм могъл да закача. Слизай! Аз ви чакам там. Аз ще карам. Свалям го по драматичен начин. Ще се каца в бочата. Ай, давай. Чай, че тя се качи. Качи колата, бре! О, май. Направо. И подтегляме. Той обаче явно мрази да си затваря вратите. Ето, едната си я затвори, но тази отзад. Да, малко газ на този барет. Добре, чакам там. Караме като пълни селяци, защото ние сме над закона. Ще го успеем ли да минеме? И успяхме. За нас червено няма, но хайде ще спрем тук. Къде спрехте? Няма кой да ви чака. Али приема колата? Ай, не си. Не, спрях на червено, обаче няма кой да чака сега. Бързаме да оправя колата за състезание. Спремене колата е бързата и се движи настрани, някак си така много назад.
Сега ще направим колата. Малко сервиза, ние няма никакви инструменти, всички са в камиончето, защото... Защо колата няма, бе, човек? Точно! Как че колата няма, бе, хората я виждат, тя е закачена. Да, направя тя и заставя там по пътя. Да, бе, заставил съм я. Ти искаш да... Братле, ето. Братле, ето, виждаш ли? Колата не виждам, няма нищо. Виждаш ли колко бързо се движа? Топа. Откъде намери кола? И пак тя е там. Скама, ти видя ли кола да има на камиончето? Ама не нямаш ли сам къде... Човек беше се багнал. Аре, оправя ми колата, че бързам за състезание. Добре, ето с Black Boy я оправете, аз ще да взема части. Как аз ще... Не Ай, ти хой, аз си взема част с багажника, ти си ги дръпваш. Трък, трък. Аре, готов. Че да се надишим малко с пушек така. Като... Ние отиваме до сервиза, да вземем части за моята кола. Да, ще ви покажа как да си направите готина настройка, която да дрифтите. Ето го и сервиза. Да, повядай, Дарк, колата ти е чисто нова, но освен, че тук това наричаш, е суперска. Така. Да, натоварим частите на ушки. Сори. Добре, взехме частите и мисля, че сме готови. Ние ще оприхме колата, ама без части. Не, аз не съм взел части, аз взех части за такова да оправим едно нещо по вашата кола. Състезанието почти се почва. Ето го, той я изпробва вече, но има едно нещо, което е забравил. Какво съм забравил? Ела. Къде е състезанието, бе? Адвам. Спри тук, спри. О, май гуднес. Какви шофьори. Какво съм забравил? Слезни. За кома изкара от моята кола. Да знаете, той е наполовин циганин и някакъв пъти води с това. Мерси за тролейбус, Цато. Добре, готов си. Това е твоята кола и сега да ходим да направим 2-3 драка и да приключваме. Така, избирайте числа. Избирай едно число. 7. От 1 до 3, 7. Ти не казват 1 до 3, бе. Не знам. Не казвах, едно избирам, номер 1. Ти? 2. Не, добре, 3. Окей, падаме сега срещу Black Boy. Ето е моята кола. Да си избираме коли? Не, тя си е моята от това. Ай, качвай се, бе! Ние сега ще ви покажа как да си направите настройка. Ако искате да изкопирате моята, нали? Така. Тази! Въртягите колички. Ти каква напред ще праша? Да, същата да. Тук натискате Air Force. Тук винаги карате колите на дизел, по-бързи са. Оу, бе. 29, помня. Нисан. Това силния ли беше? Така, ето. Сега другите. Тук трябва да ми е 5. Това не е Тук силния. 50, но 8 и тя ги оставите така. И окей, хайде, момчета. Карайте по мене. Малко улисвахме колата. О, як да бой, бе, свит. Направо кърчиш в пътя, аз ти казвам. А ти, бе? А гледай са какво става. И долу чукарите, дами и господа. Ама защо не казваш къде трябва да съм? Опа! Ето го и Доги изкара неговата кола от гаража. Ще го викате жълтата. Карайте. Златата цъканка. Вънката е вънка, къде е на колата.
И тук имаме малък участък с нов път и всичко другото не става. О. Поправя са! Ами обърках пътя, не знам вие какво правите, обаче аз обърках пътя. И... явно моята кола е най-бърза. Аз не дам газ, почти казвам. На четвърта с 180 караме, което е много добро. О, си почупихме колите, не става за шофьори, обаче ще продължаваме. Репарваме и тръгваме. Че аз да репарна, ба. Където духта, ба? Само направо. Само направо, аз стих да влезна в водата, само направо. Мале, с мен ли се късти? Така, на тук. Какво беше това, бе? То направо човек ми излетя над колата. И после пак прелетях върху едно нещо. О, как се завъртях. Бепче, Бутнах ми ступи колата, направо ми дигна колата на две гуми. Те с малко не са добре с главата, не че аз много добре съм. Тя съм много добре. Аз като високите продури, бал ми у някакво дърво. Аз как прелетех на цвит, не знам. Не знам за вас, обаче не сме на тук, аз просто тръгнах по погрешка. Аз тръгвам към моста. Еми ние горе на моста трябва да се качим. По-готово, аз почти съм там. И то и аз. Никога повече да обеда пак. Обата пак. Мисля, че вече сме почти горе. С какви ли не усилия. Аз съм по-горе. И аз! Първи се късаме, аз и Блякбой. Блякбой, идваш ли, бе? Да, бе, чак си бърках път. Не, направим път. Просто минах по друга посока. От годите се говори, че ще... Качваш от другото место. Завъртаме там накрая, който мине първи от тук. Доги, ти заставай, гледай. Отиди на Доги на местото, бе. За какво? Гледай да кажеш кой печели. От другата страна си. То за ела на моето, аз ще отида на Доги на местото. Леле, мъжки. Стани по средата и гледай кой печели. И ако можеш да не ни буташ това, no? На моето место не седи на... Добре, сейкай си искаш. Казвай старт. Казвай старт, Доги. Не, старт. Go, bitches, go. Много ми подхвърна колата, сега те честно. О, ма така ли, бе? И аз ударих. Това не състезание не е много добро. Ако искате... Ние си разменихме местата направо. Нищо, обръщай. О, изпочупих колата като нищо. Тили, аз направих за тях отвора да летя. Значи май ние сме шампионите, дами и господа. С тази настройка за тази настройка на дрифт, която е... Мой съвет на драг рейсове не я слагайте. Аз си направих. Преди имах ебати настройката с драг. О, и печелиме. Печели, твоята кола подхвърля като удар. Аре, ти рейс, бе. Свит. Хайде, ама чакай, аз съм друга. Като за финал. А? Викам като за финал. Искаш ли? Ти ще да си играеш, ти каза кога. Така, готов ли си? Ти готов ли си? Че само да репна? Почти. Ма ти настройка ли си преса? Не. Не си правим настройка, бе. Ако искаш вера, бе, човек. Правиш. Айде, готови ли сте? Готови! Окей, добре. Чакай, застани хубаво там, бе, човек. Гледай, баска е спре. Казваш, тръгваме.
What the fuck? То си играе с настройки. Не, просто това е инфернуса. Абе, нищо са. Какво биха ни хора? Уклekавихме нещата. Ако на мен не ми подхвърляше толкова много колата и текста вече. Той сервер има един много як, който ще снимаме следващия ни клип, който ще е само дрифт, драг рейсове, всеки други глупости. Вижте, вече не върви. Втора и... Но няма смисъл, аз вече го бих. Трябва да си оставите неговото место, не замисли дали още не е дошъл. Тя бе за победа, иначе... Абе, да ви кажа честно, нашата кола не става. Просто трябва да не минеш през финиша. На нас ни гръмна двигател, както в Need for Speed. И вече нищо не можем да правим. Аз ще я дигам на две гумите. Трябва да ти вкара. Си тара да се бегаме. И елата да станем един до друг да приключи клипа. Бате, защо си дигна на две гуми? Един до друг, а не един в друг. Кого не сме? Оф, аз ще ги паркирам, оставете. Слизай в колата, бе! Застани я паркирам, бе, брато. Баш паркирането, ти имаш киса. Гледай го! Гледай го какво си! Не ми пипай колата, правилно съм я служил, стой! Я паркирам между двете, бе, доги. Прав ти паркирай, не на една страна, ти попаркирай прав. Окей. Дай назад, леко, оп. И... Свита, колко са ти... Това бяхме ние, ето го и Blackboy, Доминик Торето в ролята... Доги в ролята на Доминик Торето, аз в ролята на аз и Blackboy в ролята на Blackboy. И това беше всичко от нас. Ако искате да играете с нас, обаче този път сериозно, защото този клип е... Абе... Мисля, че на шега работа е така. Нещо сме се разлигавили. Ако искате да играете с нас, ще има скайповете ни в описанието, както ще има и линка на IP-то и на всеки от нас акаунта. И ето сега ще покажем как ще пребиваме Blackboy от бой. И единия на другия на друга страна. И добре, това беше всичко от нас. Довиждане. Доли биго.